Здравейте, бе, играчи! Ето ме, пред вас заставам, за да играя PES с Локомотив София. Миналия път ме изнервиха, но щех да им потроша краченцата, затова сега много от тези, един ще си заминат, други ще няма да играят, ще са резерви следващия матч. Ето, Росе Карбонери направо ни съсипа, направо ни уби в защита. Айде, на Василев му прощавам, защото той по принцип играе добре. Мики Орачев си остава тук. Нищо, че го иска. Той си ни е важен. Ама тук можем да направим една размяна с Александров за играч на Монтана. Аз съм го избрал играча. Те са го дали. Така че нека си направим тая трампа с Петров. Тая трампа е готина трампа. Ще видите накрая за какво става въпрос. Изиграл съм 30 мача. Още в събота от Food Champions и направо умрех. Е, сега е неделя и си лежа и си почивам от тежкия Food Champions. 16 победи. За една победа не можахме да направим това, което трябваше да направим. Играме срещу Волко Пловдив. Дайте да пробваме друга формация малко. Дайте малко леко да затвориме така играта, защото леко се притеснявам. Карбонери и да иска да играе, няма как да се случи. Кой друг да не играе? Кой друг ме издразни? Диков изпусна много голове. Диков тоя матч няма как да играе. Тук в защитата и други хора грешиха. Затова и Василев няма да играе. Глупак мръсен, няма да играеш. Няма да играете всичките смотаняци, които миналия матч се насрахте. Направо си се насрахте. Смених няколко и глупака. Айде да си почваме матча. Е, миналия матч тук аз ще дигам кръвно от тех, ще ми става лошо, батко. Ще псувам тук като аз да не съм некой селянин, бе. Драги зрители, аз съм толкова културен човек. Как може такива неща да ми изкарат извън нерви? Такива футболисти, които са... Въобще не са и футболисти даже. Нищо не става тех. Играеме срещу Локомотив Пловдив като гост. Препълнен е стадиона Лаута, приятели, за дербито между Локомотив Пловдив и Локомотив София. Кой е по-силния Локомотив? Кой ще мине като товарен влак през другия? Сега ще наблюдаваме тази среща. Ние сме още от FIFA-та, батко. Още сме на бързите такова темпове. Лекичко. Тука се играе лекичко, финичко, спокойничко. Правиме си ротациите. Фелипе Профета също може да бъде изгонен, между другото. Айде, ще му дадем шанс на този смутаняк. Защото и той много грешки прави. Стефано Белтраме си е златен наш играч. Него бара, бе. Много затворено играте, а локото, бе. Много затворено нещо страхливо. Гледай, всички са отзад. Кво да им направиш? За да им направиш една атака като... Дори не можем да центрираме топката, човек. Така се затвори. Имам и тактиката да им имам страхлива. Какъв фал, бе? Какъв фал, бе, господин съдия? Къде го видя тоя фал? Играем за топката, ритъм топката, да ти ми викаш, че има фал. Бегай от тука, бе. Локомотив София този сезон, искате ли не, ще се бори за оцеляване. Да, на моменти ще показваме игра, но ще има моменти, в които ще си ни бият. Белтраме с удар и какъв добър изстрел на италианеца. Това мач съм ги строил яко, батко. Една атака не има толкова Пловдив за сега. Една атака. Само там удара, където вратара го изби. Към Милев. Милев с възможност и спасяване на вратарят. Ето една хубава комбинация, разиграна от нашите. Триходова комбинация, както обича да казва Петър Василев. Гледайте какво владение. Нито съм мърдал трудността, нито нищо. 82 на 18. Много сме тук, днеска сме се стегнали, батко. Тех се оплашиха. Аз съм ги бил с точилката. С бутонки ги бих у главата. Търчат назад, напред, насекъде търчат. Аз ще ги ева, коня ще ги ева. Караченаков с възможност. Тук много затвори ъгъл. Атака на Локомотив Пловдив. Възможност за центриране на този номер 8 от отбора на Пловдивчани. Добро центриране там и в защита сме просто безупречни.
Всички са наплашени от това, което може да им се случи, ако продължават да играят слабо. Гледайте, правиме атака. Семерджиев трябва да намери Белтраме. Белтраме трябва да отбележи та. Трябва да отбележи Белтраме и точно в края на първото полувреме 1-0 за Локус. Не! Ау, засада ли бе, братко бе? Засада ли бе, леба, мамо, деба? Засада. Шипсуваме, защото играеме български футбол. За... Нормално си е. Вили Вуцов ми е идол. 0-0 през първата част. Ето е статистиката през първата част. Давай са. Давай сега. Печели терен. Печели терен. Би направо. Тоя матч съм си треньор, батко. Не съм коментатор. Тоя матч си им викам. О, явно така повече се разбираме. Са некои ще кажат, ама ти играеш бе глупак, ти натискаш копчетата. Абе не е така, те играчи си имат морал, имат си некви такива неща, дето просто не са свикнали. Просто не са свикнали, а сега са свикнали да пропуснат, батко, да пропуснат. Имат си някаква сработеност така, въпреки че игра. Тука ще има нарушение, в опасна близост, а ние време е да погледнем към смените. 72-та минута, 72-та минута. Кой да вкарам са? Ще го вкараме този смутаняк Диков. Траянов ще влезе на... Не, няма да влезе. Две промени за нашите приятели. Сега Диков влиза. Диков, който искам да го оттепам. Айде Караченаков, можеш ли да биеш фалове? Оооо, гол! 73-та минута, Антон Караченаков отбеляза гол. Страхотен гол от фал. Първият гол на Локомотив София от статично положение. Майсторско изпълнение там. И от тук до края трябва нашите да покажат, че са си взели мерки, че са започнали да играят като отбор. Ето го това изпълнение. Категорично, страхотно изпълнение. Никакъв шанс за вратаря да реагира. Каква красота! Изключителен майстор е Антон Караченаков на такива изпълнения. И нашият отбор днес играе футбол. Днес играе уникален футбол. Не даваме никакви възможности на Локомотив Пловдив. 91% точност на пасовете. Сега пак трябва да стегнем защитата. Може би и смяната на системата дава резултат. Тук не ми харесва какво ще се случи, но дано да не се случи. Браво! Разминахме се. Контратака на нашите. Давай. Семерджиев. Пробивай. Към Диков. Диков тук ще има засада. Типа си, батко, е толкова бавен. Бавен си от мен. Диков! Възможно за Локомотив София. Пропуска. Не мога да повярвам какъв е тоя матч. Сега вие ще си кажете, но то смени трудността, защото му стана трудно и затова. Батко, вие сте луди, ако го кажете, защото аз съм честен. Не съм сменил трудността, наистина. 9 удара има Локомотив София. Обаче просто играем. Наистина играем. Ние им даваме възможности, те само си центрират по въздух. И си подаваме много точно. Не знам. Просто самите играчи играят по-добре. Миналия матч, баш те си бърках. Аз им казвам да изчистят, те се бават. И ми бавиме от тук малко време да... Трябва да вземе тази победа като гост задължително. Подаваме си и това е. Върни са пак. Така се играе тук в България, да. Така се играе. Почват да ни налазват. Пак на другия централен. Той е малко рискован, паса му се получи. Пак я върнем. Сега на вратара ще върнеш като дойде това. Или не?
Дай си я напред. Целта оправдава средствата, приятели. 1-0 Локомотив София печели като гост на Локомотив Пловдив. Страхотна победа, страхотна победа и страхотен матч. Най-добрият матч на Локомотив София до сега. Най-добрият матч. Ето го владението на топката, ето е статистиката. И направо ги разпередушинихме. ЦСКА не може да бие Монтана. За какво да говорим повече? Левски бие Литекс. Ми ние сме на 13-та позиция, имаме вече цели 3 победи. Аз не мога повярвам какво се случи, нашия отбор така да играе и така да бие. Играеме срещу Славия като домакин. Нека да зарадваме и нашата публика. Все още ще играеме с Милев на върха на атаката. С Семерджиев тука. Роса Карбонери няма да види терен. Няма да види терен. Колкото и да иска. Просто ме дразни. Василев там да му дам ли шанс? Той много мачове ни игра перфектно. Сега един матч не е играл. Добър ден, приятели! Здравейте от Локомотив. Стадион Локомотив в Надежда, приятели. За дербито между Локомотив София и Славия, Софийско дерби. Има публика на градския стадион в Надежда. За това дерби срещу Славия. Ние правим някакви промени отново. Ние не даваме шанс на тия, които се насраха в онзи злополучен матч. Защото просто ще работиме с твърда ръка тук. Да видим дали този матч ще го изиграме така като срещу Локо Пловдив. Атака на Славия. Центриране там, много опасно беше то. Белтрам е навсякъде, приятели, навсякъде по терена. Виждате го отново, навсякъде. Буквално. Страхотен играч. Шоко ще центрира тази топка. Белтраме с центриране там и какъв удар с глава. Караченаков отново можеше да се окаже герой. Направо преграхнах, не мога да говоря. Белтраме отново иска топката, за да организира някакви действия. Страхотен е, страхотен е. Милев! Гол! Гол! 1-0 за Локомотив София. Направо не мога да повярвам какво се случва. Разбирате ли? Направо не мога да повярвам какво се случва. Много е лесно в момента. Много е лесно. Не знам защо. Просто Локомотив София вече играе футбол. Всеки хейтър, който каже, че съм сменил трудността, ще пада да го оттепа. Защото не съм я пипал. Аз от тогава как си изнервих, направо изключих, излезнах. Но ние играеме футбол. Локомотив София показва невероятно лице, но може би и смяната на системата даде резултат. Страхотен гол на Милев. Страхотен гол на Милев. Той по принцип е резерва на Диков, но при такава игра е възможно нещата да се променят. Изключително бърз е и много добре завърши тази атака. Локомотив София повежда на Славия днес. Добра беше намесата срещу него на Тасевски. Но Славия отново връща топката назад. Сякаш се страхуват да тръгнат по-масирано в атака. А ние просто играем на сигурно. Просто играем много. Разбираш ли, човек? Ние просто играем. Атака на Славия. Възможност за центриране. Каква игра на Семерджиев? Много добре е подредена защитата. Но това подаване беше страхотно и какъв пропуск на Славия. Все още опасността не е преминала. Бързо бе, момчета, бързо се организирате и се смените. Ще ни вкарат бе. Атака на Славия. Атака на Славия. Та атака ще е с гол. Браво на Василев. Браво на Василев. Страхотен. 6-та минута вече. Славия ще извърши първата си смяна. Чунчуков излиза. Кръстев влиза. О, какво отиграване там на Кръстев, но Мики Орачев го настига. Към Белтраме, Белтраме с удар. 90-та минута. Локомотив София печели срещу Славия. Втора поредна среща. 1-0. Локомотив София е възроден. Ето, тоя матч нямахме много удари. И сега отиваме без да изрезвам клипа. Тук после ще си ги видите. Гледайте си.
да видите на каква трудност е, дали съм го променил, защото сега ще почнете да ме таковате, да ме дразните, че ги променям трудностите. Айде, бе, айде да ходя да видя трудността, бе. Айде да ходя да видя трудността, хората. Айде, бе, меси, бе. Не съм изрезал още нищо, ей. Да, видиме систем, генерал сеттингс. А, пипал ли съм го? Пипал ли съм го? На суперстар си е. Играеме си, аз ви казвам, че си играеме. Ние можем да играеме. Ай, системата, това със смяната на системата си беше основното. Педро Ферари го искат, Уесте. Па и ние може да искаме некои, бе. И ние може да искаме некои ваш, я да видиме. Може па да ни дадете некои играч, какво? Ей, те какви играчи имат, искат нашия. Тук имате перфектни футболисти. Ето, Елви ще ви го искам. И ще ви дам 35% после да си вземете като го продам. Да не кажете нещо. Приятели, това от мене. Два страхотни мача изиграхме. И другия път ще играеме срещу Литекс и срещу Дунав. А после сме срещу Левски, вече следващия епизод. Айде, това от мене, приятели. Дайте лайкове, натегайте яко и да продължаваме напред. Чао, до нови срещи. Беше ми приятно. Мерси!